Моя гостенка е Полина Пълнова от българската служба, българската секция на Свободна Европа. Това напомня онези времена, но така или иначе, сега пак дразните много хора с вашите анализи, разследвания и коментари. Какво показа тази история с Бошков и властта, Бошков и хунтата, както той ги определи? Днес някои очакваха много по-изненадващ да бъде хода на кого ще джироса акциите. Очакваха дори, че това може да бъде почетният председател на ДПС, но не се оказа така. Какво има в тази история, Поли? Не знам какво има в тази история. Според мен това е дразнене и изнервяне на ситуацията. Но, извън дразненето и изнервянето на ситуацията, тази история е страшно показателна за няколко неща. Това, което мисля, че трябва да се каже, понеже слушах предходния ви разговор. Васил Велев. Когато говори за проверката на КЗК, те всъщност са две проверки, една 2017 и една 2019, казва, че няма проблем, няма картел в горивата. Може би и там да е имало някоя девойка, която да е получила ценни указания. Както се разбира от тези SMS-и за комисията по хазарта. Всъщност, изключително ценно от цялата история, господин Дремджиев, са тези SMS-и. Те са изключително показателни за отношенията бизнес-власт, за отношенията, ако щете, бизнес-власт-прокуратура и прокуратура и власт в последствие. Така че всъщност SMS-ите, не толкова собствеността на футболен клуб Левски, която е много по-ефектната част от темата, на мен ми се виждат по-съществени. Какво показвате? Много е важно да кажем, че както Домусчиев с паметната записка, така и министър Горанов не отричат, което е много различно. Сравнено, например, с записа на двете каки, нали? Тогава се казваше, ами то това... Сега вече имаме нещо, което впрочем, не е документ. И за двете каки, мисля, че Борисов никога не отрече. Той тогава твърдеше, че незаконни записи не коментира. Същото твърдение се появи и при Ти си го избра, ако помните, когато ставаше дума за избора на Цацаров, предходния главен прокурор. Реплика на Кокинов. Да. Но в случая Борисов всъщност първи потвърди автентичността на тези SMS-и. Той каза, не виждам проблем в тях. Сега не го цитирам дословно, но... Горанов да се обясни. Да. И тогава, по това време, когато са си писали евентуално, Бошков не е бил обвиняем. Но Бошков е такъв какъвто е в последните 20 години в България, ако не и повече. Изведнъж всички да се пробудят и да... В интерес на истината, последните 5 години, докато... Само да кажа на зрителите в скоби, че Полина Пълнова беше тази, която направи интервю очи в очи, наживо, с Васил Бошков. Бяха започнали проблемите му или... Бяха започнали проблемите му, но това беше началото на тази сага. Да, да. Когато Найденов даде интервю в това студио и мисля, че след това Бошков ви даде на вас интервю. Нещо такова беше. Затваряме скобата. Бошков е такъв, какъвто е от 20 години. Да, така че аз не мисля, че има изненадани в цялата тази история. По-скоро, за мен, пак казвам, същностното е, когато един изключително крупен бизнесмен получава оферти за срещи от финансовия министър, когато не само получава оферти за срещи, а финансовия министър му казва, че е дал ценни указания на девойката, цитирам, а се твърди, че тази девойка е Мария Филипова, която беше председател на комисията по хазарта, която одобрява именно бизнеса, който Бошков сам нарича фрапантен, защото това е за стотици милиони бизнес. Тогава се прокуратурата да се заинтересува от това, но прокуратурата не се интересува. Главният прокурор Гешев каза, не искам да си причинявам това. Не си го причиних като нещо, което е неудобство. Но ние сме виждали, че в България прокуратурата не си е причинявала и много други неща. Впрочем, главният прокурор сравни случаите на Васил Бошков с Цветан Василев.
Един е избягал в Дубай, другия е избягал в Сърбия. Единия така много мощен банкер до един момент, другия много мощен бизнесмен и как българската прокуратура е безкомпромисна. Да, и как после тези хора почват, когато са изгнанници един вид, да пускат реплики от чужбина, откъдето са се укрили. Но всъщност ние виждаме, че освен тези прилики, които на първо четене са верни, има прилики и в поведението на самото държавно обвинение. Цветан Василев от Белград даде няколко сламки, които прокуратурата можеше да разследва за КТБ, за делото КТБ. Тези сламки останаха извън делото. То беше внесено в съда по съвсем различен начин. Включително за някои от тях има документални доказателства, като например как са финансирани с кредити от КТБ медиите на господин Делян Пеевски, който за Борисов е просто един депутат, който стои и дарява. Ако се проследят тези нюанси, се оформя много интересна картина. Има медии и сега, в случая с Бошков. Там, да, да. Там вече медията е в центъра на възела. Ами, 20 милиона се да са център. И когато тези 20 милиона за една година са център, а пък от другата страна с подпис собственик на медия гарантира пълен сапорт, цитирам, пред комисията по хазарта. Васил Бошков твърди, че тази паметна записка на тази хартия записана, която впрочем после е претворена в договори, то се вижда, ние не знаем дали е така, но той твърди, че е подписана така под натиска или под съвета на Владислав Горанов и на Бойко Борисов, тогава картината е съвсем различна. Точно това е голямата разлика с картината на Цветан Василев. И тук само искам да добавя нещо. Още първият път, когато Васил Бошков пусна скриншотите, чатовете с Владислав Горанов, на първо четене, без почти никакво усилие, по журналистически начин може да се установи, че когато те си пишат SMS-и, на следващия ден има заседание на Държавната комисия по хазарта, т.е. регулатора, понеже и предния ви разговор беше за регулаторни органи и как всъщност регулаторите трябва да вършат работа в тази държава. На следващия ден регулатора в тази област има заседание и взема решение, което облагодетелства бизнеса на господин Бошков. Може би това да са ценните указания, но когато прокуратурата казва, ние не си причиняваме тези неща, някакси няма как да разберем. А професор Стаменов е пък стоимено е с повдигнати обвинения, нали, заради лекарството. Просто го казвам така, защото е важно. Защото всява паника. Да. Защото всявала паника. А хора, които се изказваха, че ще умират много хора и прочите, не е преценено. Кажете ми, всъщност сблъсъка на Бошков според вас с кого е? С Пеевски, с Борисов? Защото вижте, имаше една сюжетна линия с финансовия министър Горанов, който се обяви срещу това, което иска Борисов за ДДС-то. Но пък днес Борисов го повози в джипката в Перник, за да гледат тръбата там, а не във Варна. Та, срещу кого е удара на Бошков? Какво? На кого играе той на нервите? Ами ние до сега виждаме един човек, който е бил на върха на бизнес-хранителната верига в страната, който може да си позволи да отиде по къс ръка в Министерския съвет. Не в Министерския съвет. Кабинета на министър-председателя на България. Министър-председателя, на среща с него. На която среща да бъде и главен прокурор, на която среща да бъде вътрешен министър. Тоест ние виждаме такъв тип човек, който в един момент така изпаднал от тази верига, започва да разкрива детайли от нея. Но ние в никакъв случай, господин Дремджиев, не можем да видим цялата картина. Защото подозирам, че тези 20 милиона са за медийни финанси са един детайл. Подозирам, че SMS-ите са детайл. Виждате как прескача от едната година, отива след две години. Подозирам, че има скрити неща. Само по външните белези. Впрочем, в интервюто си пред мен, аз изрично питах Васил Бошков какво му е мнението за Делян Пеевски. Той там каза, че не е толкова лош и е
Демонизиран. Демонизиран. Само преди 10 дни видяхме, че той вече твърдеше друго, че Делян Пеевски, как беше, е паяк, който дърпа конците да. Отзад. Ако има някой, който дърпа конците отзад и някакви хора, които са отпред, вероятно удара е срещу всички. Но всъщност това, че има дърпане на конците от Делян Пеевски, трябва да ни кара да се замисляме кои са фигурантите в тази история, на кого са дръпнати конците. И така, може би също да можем да си подредим картината. И на този фон консолидирана според Freedom House демокрация в България и 111-то място на медиите. Как да се разбере кой на кого дърпа конците, ако Бошков не реши да публикува нещо в Facebook профила си? Кой да попита министър-председателя или Горанов? Как беше казал министър Горанов на колегата от BTV? Нездрав интерес. Нездрав интерес и също така не помни. Аз говорих с мои приятели, колеги в Германия, журналисти. Те недоумяват как е възможно това, което става в България. Знаете ли, когато в медиите се договарят реклами за 20 милиона на година, без значение дали фирмата, която ще се рекламира, има приходи, защото това се разбира от въпросната документация, паметни бележки и прочие, тогава някакси хората не могат да се сърдят, че няма свободни медии. От Дубай, от Белград, от София, някакси всички изглеждат съучастници в това. Първо и второ, ние виждаме, че все по-малко имаме рефлекс да питаме. И когато някой министър отговори, че това е нездрав интерес, някакси колегите се обират, свиват уши леко. И може би пък този интерес наистина да е нездрав. Ако срещу това стоят 20 милиона и работодателят ти каже също, че интересът ти е нездрав, тогава ги разбирам. Не казвам, че е достойна позиция, казвам, че може би е обяснима. Но забелязвате ли как винаги, когато някой изпадне от конфигурацията, ако така го наречем, той тогава се сеща за свободни медии и тогава се сеща, че журналистите трябва да питат. И тогава винаги има някой, който стои срещу въпросните журналисти и казва, това е на здрав интерес. Да. Прогнозата ви завършваме? Няма прогноза. Не знам каква ми е прогнозата. Нямам прогноза. Вие виждате, то единия ден са държавни бензиностанции, на следващия ден са SMS и ценни указания. След това някой не се интересува от... Тоест, прокуратурата не се интересува от нещо. Виждаме, че всичко е разхвърлено, в този смисъл доста разпокъсано. Медиите не следят всички нишки, често се отказват от тях. А както беше казал неотдавна господин Борисов, в България всичко се помни 3 дни. И когато няма настойчивост от другата страна, даже тези 3 дни можем да ги свием до ден и половина. И така всичко свършва. Много благодаря. Остава само едно задаването на въпроси. Полина Полунова от Радио Свободна Европа.